Здравейте, скъпи приятели, аз съм Християн Тодоров и ми е изключително приятно да сме заедно в този момент. Вие гледате рубриката Lifestyle на подкаст Марица. Мой събеседник е една дама, доста известна в Instagram, доста различна, красива и много лъчезарна. Тя е Жанет Нейчева. Преди нашия разговор, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и ако ви допадне видеото, да оставите по един лайк. Приятно гледане! Здравей! Изключително ми е приятно, че прие моята покана да ми гостуваш в рубриката Lifestyle на подкаст Марица. Надявам се да си проведем един приятелски и истински разговор. Здравей! Аз също много се радвам, че ме покани. Аз обичам съветите. Най-вероятно и нашите зрители също. Колко ти струва и колко време ти отнема да изглеждаш по най-добрия начин? Ами, значи аз не мога да кажа, че нали, трябва да се полагат много средства, за да изглеждаш добре. Човек може да изглежда добре и с не толкова скъпобюджетни материали. Да. На мен лично, смисъл, не мога да кажа, че нали, съм от най-скъпите. Не мога да кажа, че пък нали, съм и... Да. Се обличам евтино и така нататък. Обличам се нормално, според възможностите ми и така. Всеки човек решава как. А като време. Ранното ставане, даже някои от дамите не го предпочитат, но ти рано ли ставаш или обичаш да си поспиваш? Не, със сигурност обичам да си поспивам. Изобщо не обичам да ставам рано. И като цяло, когато стана, тогава започвам да си се оправям. Въобще нямам някакъв определен час, но бързичко се приготвям. Половин, един час горе-долу се оправям, за да излезна някъде. Как, примерно, избираш облеклото си за деня? Ми да ти кажа, честно не го мисля толкова. Просто гледам дрехите ми да не се повтарят всеки ден, нали? Обичам да обличам разнообразни неща. И просто отварям гардероба, каквото ми се набие първо на очи, това си обличам. Да те попитам, за ние горе-долу с теб сме, може би, на една възраст, но все пак да те попитам, кое е нещото, което не ти допада в младите дами у нас? От което, като поведение, като стайлинг, ако щеш? Не ми допада това, че повечето момичета на крехка възраст се превърнаха в доста бързо искат да пораснат. Нали, като започнем от външният вид, просто ти сам виждаш, че повечето вече прекаляват с корекции и какво ли още не. По възпитание нямам просто какво да кажа. Всеки иска да изглежда по-голям, но всъщност... И независим, може би. Да. Може би това не се ли дължи на родителите от някаква... Да, в смисъл това за мен е една от основните причини, поради които децата по този начин да искат да пораснат. Това си е до възпитание, в смисъл лично за мен е така. Кой е човека, който участва най-много в създаването ти като личност, като човек, като характер въобще, който ти е помагал в трудни моменти? Ами да ти кажа, аз от много малка се оправям сама и не разчитам на никой. В смисъл, нямам нужда от ничия помощ, нито разчитам на семейството си. Сама, изцяло сама си се оправям. Така че бих казала, че това, което съм аз в момента, зависи от самата себе си. Тоест, с една дума, нямало е човек, така да го кажа, който да полага някакво възпитание върху мен. Откъде черпиш мотивация да продължаваш да се бориш с трудностите? Еми, защото мисля, че съм силен човек и не искам да се предавам. Ако всеки тръгне да се предава, просто няма смисъл. Ако примерно да кажем човека до теб, ти каже, спри да правиш това, което обичаш. Твоите занимания, част от твоето ежедневие. Ти би ли направил компромис с това да спреш да работиш това, което обичаш, да се срещаш с любими хора, приятели? Ами виж, попадала съм в такава ситуация и точно поради тая причина отношенията ни приключиха. Защото аз
мраза да ми казват какво да правя. И не смятам, че когато имаш отношения с някой човек, трябва да си налагате някакви условия и да си поставяте, нали, да си казвате. Граници. Да. Така че всеки е свободен да прави каквото си иска. Всеки е на тази земя да си прави абсолютно каквото пожелая и аз не съм от хората, които бих направила нещо, което ми казват. Както ти даде пример, да спра да се виждам с мои любими хора. А примерно, ако той е доста ревнив, ти ревнива ли си по принцип? Да. Тоест, има ревност. Доста съм си ревнива, да. А на какво се дължи ревността? Хората казват, ревнува този, който примерно прави същите грешки, които не искат и на него да прави. Да, много пъти съм го чувала и аз това. Значи, според мен не е така, защото аз примерно започнах да ревнувам от една определена моя връзка. Нали, до тогава имах много доверие като цяло в хората, не само в връзките си, но тъй като се почувствах, така да кажа, предадена, загубих доверие. Ти веднъж, като загубиш това доверие в човека и повече, нали, поне аз съм така. Един път загубя ли доверие в някой, много трудно после мога да се доверя. Без значение на кой. Но, тоест, ти не даваш шанс на човека да се поправи. Защото понякога шанса да човек да ти се докаже отново е начин, по който ти би могла да разбереш даден проблем, да си го разбрала по грешен начин. Но пък ако не даваш шанс, ти също имаш ли нужда на теб да ти се дават такива? Ами, не, виж сега, ще ти обясня. Значи аз по принцип, дори човека до мен, нищо да не прави и да не ми дава поводи, аз в моята малка главичка започвам пак да си въобразявам, че нещо прави. В смисъл, просто съм си, ако искаш го наречи, филмарка, просто съм си такава, че постоянно си набивам филми, че се някой ме лъже, че се някой нещо прави и реално аз нищо не правя. Сега 100% ще има и коментари, да се, вие жените, нали, нищо не правите, обаче аз когато съм си във връзка, държа на човека до себе си и не правя дори най-малкото, за да го подразне, примерно. Хората казват, че изневярата между мъжа и жената са различни. Когато мъжа изневери е по различен начин, а когато жената изневери също. Различно ли е това или изневярата е една и съща? Еми, за мен е едно и също, смисъл. То си е изневяра, няма как. Защото мъжа не вкара много чувства в изневярата. Той различава любовта от това да се легне с някой. Дето има една дума, той се задоволи от това, което иска. А пък жената, нали, когато изневери, най-вероятно тя почва да се и влюбва. Тъй като тя буквално дава тялото си на отсреща партньора. Не мога да кажа, че всички жени са така. Примерно аз съм много влюбчива, не съм изневерявала, но не знам какво ще стане, ако един ден изневеря и не искам и да знам като цяло де. Но не знам, не мога да кажа, че има разлика. Като цяло изневярата си е изневяра. Се ще нараниш човека с когото си. Смисъл, дали мъжете го... Какво значение има дали мъжете го правят с чувства или без чувства? Смисъл, този човек с когото си, той ще бъде наранен така или иначе и връзката приключва. Освен, нали, ако не е някое момиче, което с лека ръка да го подмине, където съм едва ли. А когато имате... Вашата любов вече се обедини в едно същество един ден, т.е. вие имате дете, тогава по-ли си склонна да пренебрегиш нещо подобно или отново би приключила отношения? Значи, като имаш дете, е много по-различно абсолютно всичко. В смисъл, абсолютно всичко ти става на заден план. И съответно, детето си ти е най-важното нещо. Тогава вече, да, може да се каже, че, нали, трябва да си по... как да го кажа, по-средоточен към семейството си. Докато, нали, когато не си в такава сериозна връзка, такива сериозни отношения, не мисля, че е нужно. Мъжете какво обичат първо? Да видят характера на една жена или тя да изглежда по изключително предизвикателен начин? Според мен, първо, хората се впечатляват от визията на един човек. Без значение мъж, жена. На теб, ако този човек не ти хареса визуално,
няма да искаш да разбереш нещо повече. Поне в днешно време е така. В смисъл, хората много са влияят от външния вид. И съответно, ако не ти хареса, както казах, няма да искат да го познаят вътрешно, смисъл, характер. Тоест, типено, ако човека не е натрениран и не се облича добре, не би му обърнала внимание. Не, аз не мога да кажа, че си падам по такива тренирани мъже. По принцип, аз нямам някакъв определен тип. Мен това нещо, което ме привлича в мъжете, това са очите и нямам такива да съм, да го гледам, да не излиза от фитнес залата или пък да се облича с най-скъпите дрехи, нали, държа да изглежда добре, да се облича добре, но не е това. Просто трябва на мен да ми хареса. Какво искаш да им кажеш на тези, които не успяха да те разберат в твоя път към успех? Значи, вижте, аз съм през този живот страшно много хейт съм изяла. Всеки има право да мисли каквото си пожелае, на никой не съм длъжна да се доказвам. Изобщо какъв човек съм. Нали, аз съм се занимавала с... била съм, нали, танцорка. Оттам доста така хората си промениха мнението за мен. Нали, нормално, като за всички танцорки. Не знам защо по принцип тази професия толкова, нали, така я приемат, така я възприемат, че е нещо много пропаднало и... Но да, общо взето от... Сега, те мислят така, когато вече са вкъщи и готови да чатят. На когато ти излезеш да танцуваш пред тях, те ти се кефят и те гледат ето така. Да, мен това много ме дразни също, защото едва ли не както при, нали, момичетата, където са по-направени с силикон, с устни и така нататък. Всеки мъж ужас, такива изкуствени кифли, барбите, не знам си какво, пък като видят такова едно момиче, почват да им капат лидите. И е такива неща, мене много ме дразнат. И да, смисъл, за хейта няма какво да кажа, не искам да се доказвам пред никого. Хората, които са до мен и ме познават, знаят що за човек съм. За другите, нека просто да съм това, което виждат. Имало ли се, че когато хейта или нещата, които се пишат за теб, са те обиждали до толкова да спреш да правиш това, което обичаш? Не. Или да се затвориш вкъщи? Не. Въобще такива хора, които не са ми близки, които са ми чужди, по никакъв начин не могат да ме засегнат. Би ме засегнал човек, който ми е близък, който, на който държа, но такива, където ме виждат само на сцената и в социалните мрежи, няма как да ми повлияят по никакъв начин, нито на настроението, нито на нещо. Аз съм чела и доста коментари за мене, но това са хора без работа, където само това си правят явно. Обичат да си хейтят и това е. В смисъл, няма какво да кажа. Ти си участвала и в такива конкурси за красота. Какво ти е направило? Как реши въобще да започнеш в тази сфера на... това е и изкуство, между другото. Модата е начин на изразяване, но и много голяма доза изкуство. Така е. Ами, аз от доста малко се занимавам с това нещо. Бях много слабичка. Беше той сега си, аз не виждам в момента да... Да, да, ама тогава бях, си ме представи наполовина. И гледала съм така клипчета, други момичета, как и ми е харесвало. В смисъл, аз обичам по принцип да се показвам, не мога да... И така, от един конкурс, като те забележат, почва да те канят на втори, на трети и така се стигна, че по доста конкурси съм била. Имало и такива, които съм печелила, имало и такива, които и не съм. Но и за конкурсите също много негативни неща се говорят, че били платени, че били... Това така ли е наистина? Да, мога да кажа, че наистина повечето конкурси в България лично, мога да кажа, че наистина са платени. Или са с връзки, както се казва. Ти най-вероятно си била на такъв или не си била? Присъствала съм на платен конкурс, да. Как се чувстваш, когато ти влагаш усилия, ти влагаш, нали, сам, факта, че ти пътуваш до там, въобще представянето ти как ще промени? Това е много голяма доза тръпка и един така адреналин, който бие в теб буквално. И в един момент, когато разбереш, че това всичко е напразно, какво си казваш? Виж сега, то се разбира още първия ден на репетицията. Нали, всеки конкурс има репетиции.
Разбира се, още на първия ден за какво става въпрос, те победителката, която ще, тя сама си се издава. Да, в повечето случаи и ти няма как, обаче просто отиваш там за шоуто. В смисъл, знаеш, че няма да спечелиш, но това не е най-важното. Най-важното е да изживееш тази емоция, да се запознаеш с доста хора. Чупила ми се токче, падала съм от сцената. Да. Имаше някои, които и потъваха в сцената, така че... Не, не съм потъвала, обаче последно ми се щупи токчето и танцувах сигурно цялата врътка на пръсти. Не знам как не паднах, но защото аз танцувам с доста високи токчета. Но имаше един период пък, в който, няма да споменавам една доста елитна дискотека тук, танцувам аз, обаче аз обичам, нали, като всеки един, който е в този бранш, нощен живот, нали, да си пием по една-две водки така преди сцена. Това е задължително даже. Обаче това заради мен, така да го кажа, бяха забранили алкохола в една дума, защото аз малко повече нали, си прекалих с него една вечер. И точно отивам на следващата вечер на работа, няма алкохол, няма нищо, излизам на сцената и точно първите ми минути аз падам. И казвам така, значи, още забранявайте алкохола, всяка вечер ще падам. Значи, виж, алкохол на теб ти помага. Да, така се отпускам по този начин, иначе съм си доста притеснителна и... Коя е мъката, която алкохола не успя да отдави? Ми... Няма такава, аз съм, нали ти казвам, аз съм непокиш човек. Тоест всичко, когато си пинеш, всичко ти е окей. Okay. Да. Сега да ни прозвуча като някой алкохолик. Не, аз между другото, нали, говоря, в смисъл, че... не пия всеки ден, нали, не се наливам. Но... Не, виж, то като за отскок хората, като, нали, нощният живот е нещо, което е много трудно нещо. Да. И не всеки може, то някой казва, ти за ця за 4-5 часа танцуват там, но това е много голяма подготовка. Да, точно това е много грешно, където си го мислят. Излизат си на поп-фолкчето, танцуват си, пиват си. Ма изобщо не е така. Това също е много трудно и не е лесно да танцуваш 4 часа, 5 на високи обувки, да спазваш време, да се съобразяваш постоянно с другите ти колежки, които са на друга врътка, да сменяш костюми, пък дали ще се харесаш този костюм, който са ти изпратили, дали няма да се харесаш. Много ли гаф с костюм? Имало е. Да ти се скъса нещо на сцената. Имало е, падали са и ципове, и копчета, и... Аз видях, пак няма да казвам в коя дискотека е, да не засегнем хората, които работят там. На една танцорка беше паднал екстеншъна. О, на мене това не ми се е случило, нали, да чукна на дърво, но и аз съм чувала такива истории за колежки, че са им падали екстеншъните. Добрината в нашото ежедневие? Е доста рядка и е доста ценна. На първия път прощавам, а на втория? На втория пътя. Много ти благодаря, че беше при нас на гости. Изключително беше приятно, че проведохме един така открит разговор и се надявам да имаме бъдещи и все така приятни разговори. На мен също ми беше много приятно. Благодаря ти отново, че ме покани. Уважаеми дами и господа, вие гледахте рубриката Lifestyle на подкаст Марица. Благодаря ви, че бяхте с нас.